В България има 3 вида паркиране. Неправилно, още по-неправилно и само за малко. Пред всеки блок има човек, който е решил, че улицата е негова. Сложил туба, гуми, стол. Това не е паркомясто, това е частен имот. Ти махаш тубата и паркираш. На сутринта имаш чупено огледало, спукана гума и бележка. Тука не се спира, защото си паркирал в чуждо царство. Всички спират възможно най-близо до входа. Не до блока, до асансьора. Ако можеха, щяха да вкарат колата в фоайето и да се качат директно на етажа. Градинките в България не са паркове, а паркинги. Качваш колата на тревата, екологията може да почака. После идва класиката – паркиране на 5 см от оградата. Не за хора, за котки. Майките с колички слизат на платното, а колата стои гордо. Цар на плочките. Има и майстори, които спират напрешно на 2 места, за да не му отдръскат колата. Моето да е добре, другите да се оправят. Любимото заклинание е само за 2 минутки. Колата е с аварийки. Аварийките в България не са светлини, те са разрешително за всичко. Най-лошото е, когато някой паркира пред гаража ти. Чакаш, звъниш, излиза човек по чехли и казва: ама аз съм за малко, докато си изпие кафето и те забрави. В центъра търсиш място половин час, намираш едно малко и започват маневрите. Събират се зрители, един дава акъл, друг снима. След 10 минути си вътре, победа, и точно тогава виждаш табелата. Паякът работи денонощно. Най-страшното животно в града. Взима колата и изчезва заради 10 см. И най-хубавото е, че винаги има някой, който е паркирал по-зле от теб. Напречно, в 3 места, в градинката. И никой не го е пипнал, защото явно е наш човек. В България паркирането не се учи в автошколата. Учи се с години, с нерви и с счупени огледала. Ако има олимпиада по паркиране, България няма да прати отбор. Ще прати целия квартал.